Така, сега ще покажа работа с програмата NCS Expert. Колата е 36, подал съм на контакт, кабел е включен в съответния режим OBD в случая. Ползвам USB преходник. Стартираме програмата. В случая версията е 3.08 на NCS Expert. Така, програмата се включва. Избираме файл, Load Profile. Предлага ни Expert Mode или Code Control Unit, Allow ZCS Reading. Няма значение коя от двете опции ще изберем. Избираме Expert Mode. По-удобно според мен. Даваме OK. След това избираме WinZCS FA. Първия бутон. След което натискаме F3 или третия бутон ZCS FA F.ECU. Избираме шасито, типа на модела. Е 36 в случая. Даваме OK. Избираме средната опция от трите възможни. В случая е EVS. Даваме OK. При което ни прочете номера на рамата, модела на автомобила и останалите данни, които са възможни за четене от програмата. След което даваме Back и ни предлага възможните модули, които всъщност могат да се кодират. В случая ABG, GM4, EVS, EHA, KMB. Същевременно JobName е SG кодиран. Преди да кодираме, искаме да прочетеме всъщност съответен модул, който искаме да кодираме и натискаме процес ECU. Това е или F4, процес ECU. Избираме кое EQ искаме да кодираме. Да речеме, в случая на мен ми предлага ABG, EVS, GM4, EHA и KMB. Искам GM4 да речеме. Или комфорт модула на автомобила. Давам OK. След което в случая е дадено Job Name SG кодиран, т.е. работа за кодиране. Нас ни трябва да го прочетеме първо. Затова даваме Change Job. Отиваме на кодирантен listen. Не знам дали го произнасям правилно. Ето тази опция. Кодирдатен listen. Нещо от сорта. Даваме OK. Сега Job Name е променена. Даваме Execute Job. Да изпълни задачата. Execute Job. Дава ни Coding Active, Coding Ended. Съответно, работата е завършила. След което отиваме в My Computer. Влизаме в работната директория на NCS Expert. В моя случай е в C NCS Expert Work. И тук търсиме файла fsw-psw.trc. Този файл го копираме. Даваме десен бутон Copy. След това Paste в същата директория. И фактически копирания файл го преименуваме като man файл. След което се връщаме към програмата и зареждаме съответния файл с процедурата файл Edit Profile. По този начин се работи всъщност с програмата NCS Expert. Това е.